Съм телефон по проблемна. Да, ето бе. Звъни. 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 Майко, глътна карта. Ама не бе, То той е ставал на други бе. Аз знам. 9, няма проблема. 6, 6-6. 5, 2, 3. 5-2-3. Звъни. Как дал? Ало! Аз не знам. Какво да кажа? Глътна карта. Сутракан, Централна кооперативна банка. Мали. Дева, тук банката на добър вечер, иска да проверя тази сметка на глътна карта. Никой не ми дига. То тук за нея. То вътре за. Добър вечер. От Сутракан се обаждам на Централна кооперативна банка, ми глътна картата нещо. Той банкомата. Алианс. Да. Не, на Централна кооперативна банка. Да. Да, добре, значи утре 8:30 да дойда да си взема картата, така ли? Аха, добре, благодаря ви. Лека и на вас. Утре 8:30 Алианс! 8, Алианс! Някой не е взел по-рано. Добър вечер, да, обаждам се от Тутакан. да, 02 кода бе. Да, централ, там се обади. Аз си ми взима карта. Аз също го Никой вика? Вземам послуша. Ако не дойде някой по-рано, да се... Ние срещу лична карта казваме. Давай, абе не бе, то остава вътре. Не бе. Да бе. Те отли са. Мали. Никой не може